При напреднал рак на дебелото черво, инхалациите с водород могат да ограничат раковата прогресия и да удължат времето на общата преживяемост. Такъв е изводът от медицинско изследване, проведено с участието на 21 мъже и 34 жени в медицинския здравен център Тамана, Япония. Изследването разглежда ролята на водорода за възстановяване на изтощените имунни клетки, имащи ключова роля в борбата с злокачествените туморни образования, както при колоректалния, така и при останалите видове рак. Пациентите са били на възраст от 28 до 96 години, с диагностициран колоректален карцином в 4-ти стадий. Всички 55 участника са били подложени на конвенционална химиотерапия, едновременно с което са провеждали и инхалации с водород в продължение на 3 часа всеки ден в домовете си. Вдишването на водород е било посредством апарат за водородна терапия, предназначен за ползване в домашни условия. Пациентите са подписали писмено информирано съгласие преди записването си в научното проучване, а протоколът на изследването е одобрен от отговорните институционални съвети, че използваните методи и процедури следват добрата клинична практика съгласно декларацията от Хелзинки, както и съобразно местните закони. Състоянието на пациентите е било проследявано на редовни интервали чрез кръвни изследвания и посредством провеждане на компютърно томографско сканиране или ядрено-магнитен резонанс. Резултатите от проведените скенери са преглеждани от двама независими рентгенолози, които умишлено не са били запознати с темата на проучването, с цел максимална обективност. Всеки от радиолозите е имал над 5 години практика в интерпретацията на медицински изображения, което е гарант за техните опит, професионализъм и обективност. В края на проучването е отчетено, че водородът допринася съществено за възстановяване на имунната система и по този начин подпомага организма сам да се бори ефективно с раковите клетки. В допълнение, нито един от пациентите не е съобщил за проблеми, възникнали в резултат на водородната терапия. Подобни резултати са постигнати и в множество други научни проучвания, изследващи ползите от водородната терапия в борбата с различни ракови заболявания. Благодарение на това изследване е разработена система, която може да бъде полезна в реална клинична практика, като помага на здравните специалисти да определят по-ефективни и персонализирани методи за лечение, основани на индивидуалните характеристики на пациентите. Терапията с водород демонстрира впечатляващи резултати и силно обещаващ потенциал в областта на имунната терапия и може да бъде ключът към бъдещето в борбата с раковите заболявания, както и в здравеопазването като цяло. Това откритие отваря нови възможности за лечение на колоректален рак, особено в напреднал стадий, където опциите за лечение често са ограничени. Множеството други изследвания също сочат, че занапред онкологичните заболявания биха могли да бъдат лекувани по-лесно чрез този иновативен метод. За повече подробности относно ползите от водорода в борбата с различните видове рак и още над 140 други заболявания, разгледайте най-голямата база данни с научни доклади по темата, публикувани на нашата веб страница hhobolgaria.com. В България вече се провеждат процедури с водородни инхалации в медицински и терапевтични центрове, намиращи се в София, Варна и още няколко други български града. Водородната терапия може да се провежда успешно и в домашни условия, благодарение на HBS-10, апарат за терапия с водород, предназначен за домашно ползване. HBS-10 е първият апарат, произведен в Европа, с направени хроматографски изследвания, проведени в Института по органична химия към Българската академия на науките. Апаратът притежава европейски сертификат CE и е препоръчан от реномираната американска платформа за водородна терапия H2Hub. HBS-10 е не само най-продаваният български апарат за водородна терапия в света, но именно неговата технология бе предпочетена от медицинските специалисти за провеждане на процедури в специализираните центрове. За повече информация относно нашия топ апарат за здраве, както и къде може да провеждате инхалационни процедури с водород, посетете hhobolgaria.com или позвънете на посочения телефонен номер.